Добър вечер, казвам се Яна и тази вечер ще чета Отвар момиче. Ще започнем приказката точно в 8 часа след около една минута. Нека да започваме. Отвар момиче. Живеели някога една баба и един дядо. Цял живот работили неуморно, а на стари години си имали всичко. Били доволни от живота си. Едно само не им достигало. Нямали си деца и затова им било много мъчно. Един ден, както си седяла на припек, бабата видяла, че до портата им приближава бедна жена. Тя помолила за малко хляб и подслон, защото идвала от дълъг път. Бабата я поканила да влезе, нагостила я добре, а като си тръгвала, жената й рекла: "Сполай ти, бабо! Нахранихте ме и ме напоихте до насита. Добри хора сте и за това ще ви кажа. Знам как може да си имате детенце. Гледаме и тая купчина вар в двора ви. Още утре я разбъргайте с малко вода и направете от нея едно момиченце. 2 дни го оставете да съхне. На третия духнете насреща му и то ще оживее." Бабата не могла да повярва на ушите си и веднага се завтекла да зарадва и дядото, ала жената я спряла. "Чакай! Не бързай толкова! Това, дето ти казах, не е всичко. Истина е, че ще си имате много хубаво момиченце, но не ви е писано да остане все с вас. Като оживее, излезте пред пътната врата и го дайте на този, който пръв мине оттам. И най-важното, ще заръчате на момичето да не говори с никого, докато не се намери човек да му каже: "Отвар момиче." Иначе пак ще се превърне в купчина вар." Жената си тръгнала, а старците се заели за работа. Размесили върта, направили си момиченце, оставили го до стената. И макар че като изсъхнало, то се разкривило и напукало, старците много си го харесвали. На третия ден направили каквото жената им казала. Духнали срещу момиченцето и то не само че оживяло, но изведнъж се преобразило. Бялото му лице светнало като чист сняг, на челото му изгряла сияйна звезда, а променете му се разслала сребристо руса коса. Момичето се усмихнало и зъбите му заблестели като бисери. Красивите му сини очи гледали старците с обич. Но тъкмо да проговори, дядото и бабата веднага го спрели, защото добре помнели какво ги предупредила жената. Толкова хубаво било момичето им, че сърцата на старците се свивали при мисълта, че трябва да се разделят с него. Но после се примирили и решили, че за негово добро ще трябва да изпълнят за ръката. Пременили го с тънка свилена риза, сложили му нанис от златни парички и го извели пред портата. Казали му до кога трябва да мълчи и със страх зачакали да видят кой пръв ще мине по пътя. Чакали колкото чакали, ето че се задал стар мършав кон, който едва имал сили да върви. Бавно докретал до портата на старците и спрял там. Те се натежили много, като видели каква е съдбата на красивата им дъщеря, но решили да изпълнят всичко така, както им било казано. Нахранили коня, напоили го добре, а след това качили на гърба му момичето от вар и го изпратили до края на селото. А конят, който бил натиран от царските конюшни, защото бил вече стар и болен, обикалял из цялото царство и пак в конюшните се върнал. Слугите се очудили, като видели на гърба му красивото момиче и веднага го отвели при царя. Започнали да го питат кое е, откъде идва, кои са майка му и баща му, кой му го е дал този кон. Но момичето само се усмихвало тъжно с големите си очи и мълчало. Още в мига, в който видял красивото момиче, царският син толкова го харесал, че решил да го направи своя жена. Много скоро двамата се оженили. Но момичето все така продължавало да си мълчи, макар че слугите забелязали и казали на царя: когато е само, то си говори нещо, но дума не продумва пред други хора. Минало време. Царският син загубил надежда
че ще чуе от жена си поне думица. Как не я молил, задочелата царица мълчала. Тогава той решил, че тя не го обича, разгневил се и наредил на слугите да подредят една стая на тавана под самия покрив на двореца. Настанил я там, а скоро след това се оженил за принцесата на едно съседно царство. Първата царица заживяла на тавана и скоро почти всички я забравили. От време на време някой от слугите я чувал да се говори сама, но доближал ли тя веднага моквала. Един ден слугите се наговорили да се скрият и да проследят с кого се говори и какво прави звездочелата царица. Спотели се и зачакали. Момичето от двара седяло замислено на един стол до прозореца и държало в ръцете си гергев. По едно време се сепнало и казало: „Вдени се, игличке!“ И иглата веднага се вдянала сама. Момичето от двар пак наредило: „Ши, игличке!“ Иглата бързо засновала напред-назад и започнала сама да шие. В това време момичето видяло, че през двора минава на кон младия цар. Надигнала се да го види по-добре и иглата без да иска отраскала ръката й. Момичето извикало от болка и захвърлило иглата в другия край на стаята. След малко ядът и минал, тя повикала иглата да се върне, но напразно. Сърдитата игла не я послушала. Тогава момичето от двара взело ножичка, отрязало си носа и го изпратило да донесе непослушната игла. Носът бързо изпълнил за ръката, царицата го похвалила, а после спокойно го сложила на лицето си, все едно нищо не се било случило. Слугите веднага се втурнали при новата царица и разказали какво видели. Тя се оплашила. Хем не може да се мери по хубо с предишната жена на царя, хем не може да прави чудесата, за които разказвали слугите. Ами ако те вземат да разкажат и на царя какво са видели? Ами ако той започне да я мисли не само за по-грозна, но и за по-несръчна? И тя се развикала. „Да не мислите, че е мъчно да се направи това, за което ми разправяте. Донесете ми гергев и ще видите, че е много просто.“ Донесли гергев, ножица, игла, всичко каквото й трябвало. „Ши, игла!“ заповядала царицата. Ала иглата хич и не помръднала. Тя като не иска, ще шиете вие“, наредила царицата на слугите и те веднага се заувили за работа. А царицата, която се разсърдила люто на иглата, че не изпълнила заповедта й, засипала ядни закани и захвърлила иглата насред стаята. После я замолила да се върне, но иглата не мръднала. Царицата грабнала ножицата и клъцнала носа си, за да го прати за иглата. Носът паднал в скута й и така е заболяло, че запищяла от болка. Опитала се да закрепи носа на предишното му място, но той все падал обратно в ръцете й. Придворните дами се изплашили и хукнали да търсят царския лечител. Той криволяво зашил носа, но царицата станала още по-грозна. Изтормозила се какво да измисли, та мъжът и да не забележи станалото. След известно време слугите пак отишли да видят какво прави първата царица. Погледнали през една дупка в стената и що да видят? Царицата говори на пещта и й заповядва да се напали сама. Пещта веднага я послушала и огънят пламна. После първата царица разпуснала дългата си сребриста коса и с нея измела пепелта от фурната. Наредила на брашното да се пресее и то се пресяло само. „Омеси се хляб“, изрекла тогава царицата. И хлябът се омесил сам, тестото само се метнал във фурната и се опекло. От пещта сам изскочил чудесен хляб с хрупкава коричка. Тогава царицата рекла на един тиган: „Слез от полицата“. Тиганът послушно подскочил и се наместил на печката. Звездочелата царица сипала мазнина и когато тя се сгорещила, потопила в нея и двете си ръце. След малко ги обърнала на другата страна и когато най-накрая ги извадила, в тигана останали две големи златисто изпържени риби. Слугите веднага разказали всичко на втората царица. Тя ги слушала и си мисляла: „Аз също ще сторя същото и така ще очуди царя, че той няма да забележи какво е станало с носа ми.“ И рекла на слугите: „Голяма работа! Какво пък толкова? И аз мога.“ Отишъл при пещта и заповядала да се запали. Пещта си останала студена. Тогава царицата заповядала на слугите да я запалят и разпуснала косите си, за да помете с тях фурната. Но нали не била момиче от двар, опърлила си главата. Заболяло я, но била и над и продължила. Викнала на тигана да отиде на огъня, но тиганът не помръгнал. Слугите побързали да го сложат на печката и го напълнили с мазнина. Когато мазнината се сгорещила, царицата разперила ръце, цопнала ги в мазнината и запищяла. Спуснали се слугите, увързали главата и ръцете й, а упърничавата царица пищяла и проклинала и пещта, и тигана, и момичето от двар, и иглата, и ножицата. Царят чул и надникнал да разбере какво става. И що да види? Жена му, царицата, заприличала на плашило. Като го видяла, тя завикала още по-силно: „Всичко е заради теб! Отивам си, махам се, връщам се в бащиното си царство.“ И хукнала толкова бързо, че никой вече не я видял.
Младият цар останал сам и тъжен. Не му вървяло никак с цариците. Втората била грозна и глупава, а първата думица не му продумвала. Но както си седял, изведнъж чул как цветята от две вази си говорят. Кой ви подреди така красиво? Питали цветята от едната ваза. Момичето от Вар, първата жена на царя, отговорили другите. И нас тя ни подреди. Чудна работа, това момиче може всичко да прави, а не може да накара царя да каже от Вар момиче, та да може да му проговори. Като чул това, царят скочил и се затичал към тавана. Втурнал се в стаята на звездочелата царица и извикал. Защо ти казват от Вар момиче? Щом чул думите, които толкова дълго чакало, момичето от Вар се разплакало и започнало да разказва за всичко, което се случило с него. Царят бил много щастлив, че първата му жена най-после проговорила. Оженил се отново за нея, направил я отново царица, а после изпратил да доведат бабата и дядото в двореца, за да живеят при тях и да се радват на щастливи старини около своето момиче от Вар. Лека нощ!